Добър ден на всички. Казвам се Даниела Генчева от болница за женско здраве Надежда и от името на болницата, от тъканна банка Биорегенерация и фондация Майка на време ви приветствам с добре дошли на нашата пресконференция. Днес, ден след празника на детето, говорим за женския биологичен часовник и границите, които той поставя на жената, за да може тя да роди дете. Говорим също и за ценността на децата и за отговорният избор да бъдеш родител. В днешният забързан и сложен живот на фона на задълбочаващата се демографска криза, младите български жени все по-често отлагат раждането на първо дете за по-късен етап от живота си. Тенденция, която се наблюдава и в развитите икономически страни. Същевременно нараства и нуждата от медицинска помощ при много от тях, за да заченат и зародят своето дете. Работата ни в най-голямата болница за женско здраве у нас много често ни сблъсква с тази тенденция. Все по-голяма е броят на пациентките ни, при които качеството на яйцеклетките е силно влошено, а броят им намалява още в ранна фертилна възраст. Все повече се сблъскваме с заболявания, които преди да придобият клинична изява, влияят негативно върху яйчниковата функция и водят до нежизнеспособност на яйцеклетките. Познавайки предизвикателствата, пред които се изправят много жени днес, се запитахме доколко българките са запознати с границите на репродуктивните си способности, но също и кои са водещите причини да изчакват все повече преди да се решат да имат дете и наясно ли са с възможностите да съхранят добрите си шансове за това. Поверихме тази задача на Exacta Research Group, наши гости днес, добре дошли, които през месец април осъществиха национално представително проучване за репродуктивните нагласи на българските жени в фертилна възраст от големите градове и с част от резултатите ще ви запознаем днес. Данните затвърдиха и нашите впечатления от необходимостта за разяснителна кампания, както и убеждението ни, че тук прозира проблем, чиято важност надхвърлят тесните измерения на конкретните медицински случаи. Това ни провокира да реализираме една отдавнашна наша идея, а именно създаването на социален проект, който да бъде посветен на подобряване на информираността на жените относно работата на биологичния им часовник, както и на нещо много важно – профилактирането на репродуктивното им здраве, свързано най-вече с темата яйчников резерв. Така се роди фондация Майка на време, която ще работи в подкрепа на майчинството, повтарям, в подкрепа на майчинството и това да се случва на време. Днес тук сред нас е госпожа Лидия Йорданова, основател и собственик на социологическа агенция Exacta Research Group, госпожа Лора Велкова, българска майка, която посвети време и усилия за каузата Майка на време, председател на фондацията, госпожа Мария Шишкова, експерт в управлението на човешките ресурси и съмишленик на Майка на време, член на управителния съвет, и доктор Георги Стаменов, специалист по репродуктивна медицина, болница Надежда и един вдъхновител на проекта Майка на време. Започваме с представянето на това, което направихме през месец април. Давам думата на госпожа Лидия Йорданова да ви запознае накратко с социологическото проучване. Добър ден на всички от нас. Изследването, което направихме, е рутинно. Въпросите са съпоставими с изследвания на европейските страни, така че в това отношение новина няма да има. Интересните факти се отнасят до съдържанието и до резултатите на това изследване. Както и Даниела каза, ние приключихме изследването на 27 април тази година. Интервюирахме по домовете 703 жени, които са на възраст между 18 и 43 години, в фертилна възраст, държа да подчертая. Те живеят в големите градове на страната и са със средно и по-високо образование. И така, извадката, по която сме работили, е представителна за българските жени, живеещи в големите градове на фертилна възраст, със средно и по-високо образование. Покриват се всички критерии за представителност. Какви са нашите изводи? Първо, малко по-нашироко ще поговорим за ценностните приоритети на жените, които участват в изследването, как те възприемат своята репродуктивна функция и какви са техните планове за репродуктивно поведение в близките години.
Ценностните приоритети на младите жени, които обхванахме в изследването, показват висока значимост на връзката им с техния партньор. 72% от интервюираните жени казват, че имат сериозна връзка в момента, а 80% посочват, че обичат своя партньор. Стабилното партньорство е по-важно за жените над 24 години, както и за изпитващите материални лишения. Можем да допуснем, че в партньорството се търси и опора при неблагополучие в материалния стандарт. Сред младите жени на възраст под 23 години прави впечатление огромната значимост на ценността да взимаш самостоятелни решения в живота си. Т.е. да бъдеш свободен, да решаваш сам как да живееш. Оказва се, че за най-младите ценността на тази свобода е напълно съизмерима с ценността да имаш сериозна връзка и да обичаш. 64% казват, че държат на своята свобода, а 63% казват колко е важна за тях връзката и обичта с партньора им в семейството. С нарастване на възрастта на жените расте и значението на кариерното развитие за тях. Кариерата е водеща ценност след любовта при жените на възраст над 36 години. Мисля, че това е очаквано. Значимостта на кариерата расте и сред жените с по-високо образование. Това е така, тъй като при високообразованите дами и шансовете за кариерен просперитет по обективни причини са по-сериозни. Според 81% от участвалите в изследването, раждането на дете обаче е по-важно от правенето на кариера. 81% от българките, живеещи в големите градове, на възраст 18-43 казват, че раждането на дете е по-важно от правенето на кариера. На противоположното мнение са едва 9%. Предимно жени от столицата, да изясна уния, които смятат, че раждането на дете не е по-важно от правенето на кариера. Кои са? Повтарям, това са жени от столицата и такива, които учат във висши училища в момента или учат за магистрати, учат магистратура. Това са жените, които смятат, че кариерата има превес в този момент в техния живот. 59% от анкетираните жени казват, че финансовите трудности не биха ги спрели да имат деца. Финансовите трудности обаче са сериозна бариера пред намерението на 28% от българките, живеещи в големите градове, да станат майки. Най-притеснени от ниския си стандарт са жените, които все още учат в вузовете, както и живеещите в столицата жени. Очевидно, проблемите с справяне и оцеляване на тези жени са малко по-тежки, отколкото на останалите дами, обхванати в изследването. 20% от жените посочват, че отсъствието на постоянен партньор и липсата на собствено семейство не им пречат да искат да имат дете. Мисля, че ако тръгнем да правим един преглед от предишни поколения и предишни години, ще видим, че тук има една голяма промяна. Има 20% от жените, които казват, че семейството и наличието на брачен партньор и на формален брак не е пречка пред това те да имат деца. Така мислят обаче преди всичко жените с стандарт над средния, забележете, обезпечените, както и жените в по-напреднала възраст, 36-43 години, показва нашата разбивка, когато всички ние знаем, че цената на майчинството нараства неимоверно. Почти 3 пъти повече, 59% са жените, които признават, че не биха искали да раждат, ако нямат партньор до себе си, ако нямат семейство. И очевидно, зад подобен отговор не стоят в никакъв случай само семейни предразсъдъци и предубеждения, унаследени от миналото. Нали, не бива да имаш дете, ако нямаш семейство или мъж до себе си. Очевидно тук вече и финансовото състояние и способността на самата жена да се справя така изграждат подобен светоглед и влияят върху нейното репродуктивно планиране. Каква е за българките ценността да имаш деца? 89% от участвалите в настоящото проучване жени посочват, че за тях е особено важно да имат деца. Това е една категория, която се използва в международните изследвания. Дали се на особено важно, не е толкова важно и съвсем не е важно. Значи особено важно, най-голямата съпричастност към идеята да имат деца, у нас регистрираме сред 89% от жените. За 11% това не е особено важно. Това го казват, че не е особено важно най-често млади жени, които нямат още 23 години, между 18 и 23 години, студентки, както и заможни жени от столицата. Очевидно по различни причини са тези твърдения, но сме длъжни да изброим групите, които ги дават.
Част от отговорите наистина се дължат на моментния статус на тези жени. Едните са млади, другите са финансово необезпечени, третите са финансово презадоволени. Няма нужда на вас да обяснявам, вие сте репортери в тая сфера и знаете точно какво стои за тези отговори. 38% от участвалите в изследването казват, че не планират да имат деца, но причината е друга. Те вече са станали майки. Ние не можехме да разделим, защото ни интересуват ценностните ориентации, дори на жените, които имат едно дете, две деца, три деца и как се така фрагментират оценките на жените с деца срещу тези на жените без деца. Така че 38% от жените в нашето изследване са майки. Това ви казвам с този процент. 77% от жените, които все още нямат деца, твърдят, че за тях е много важно да станат майки. 1/5 от жените без деца казват, че за тях това е до някъде важно. Това не е никак малък процент, 1/5, 20% ако е в процент. И 5% от жените, които нямат деца, заявяват в нашето изследване съвършено откровено, че не желаят изобщо да имат деца някога. 12% от интервюираните жени твърдят, че желаят да имат деца в обозрима перспектива до 1 година. Ние ги разделихме на години, за да си представим горе-долу как стоят нещата. 14% не биха искали да раждат изобщо в следващите 1-2 години, а в по-дългосрочен план, в бъдеще време, между 3 и 5 години напред във времето, деца искат да имат 13% от интервюираните жени. Цели 6% отлагат майчинството за след 5 и повече години, на практика доста далече в бъдеще време. Вторичният анализ показва, че жените, които планират да стават майки след 3 и повече години, сега са на възраст до 23, под 23 години. Тоест тези, които дават една по-голяма перспектива. Тоест и това изглежда вече логично. Цели 17% от жените не се наемат да посочат период от време, след който биха желали да станат майки. Сред тях преобладават жените с високо образование. Мисля, че имахме поглед върху гледната точка на жените с висше образование. Очевидно, те искат да видят как ще потръгне тяхното обучение, ще има ли след диплома квалификация, магистратура, докторантура и какви ли не други удължени, както се казва на английски, удължени образования. Факторите, които обуславят решението на българките да имат дете, кои са те? Да ги кажем безкрайно ясно, защото те бяха откроени от нашето изследване. Стабилната връзка с партньор, фактор номер 1 за 56% от жените. Те казват, ако имам връзка с партньор, това е основата да стана майка, достатъчно за да стана майка. Имаме консенсус по този фактор, по неговата значимост сред жените от всички обществени и възрастови прослойки, които бяха обхванати в настоящото изследване. Така, това е безспорният фактор номер 1 – стабилна връзка с партньор. Споделената отговорност с партньора за бъдещето на детето и за бъдещо дете изобщо е изключително важен фактор за раждане на дете според 46% от анкетираните жени. Това е фактор номер 2 – споделената отговорност с партньора. На трето място като фактор открояваме според 44% от жените финансовата обезпеченост като фактор. 44% от жените казват, че биха се замислили сериозно да имат дете, ако се чувстват финансово обезпечени. Подобно мнение се среща по-често сред жените от столицата. Стана ясно, че техният стандарт е по-проблемен като цяло, както в сравнение с другите големи градове, както и сред жените на възраст между 30 и 35 години. На четвърто място сред основните фактори, които обуславят решението за майчинство, е преценката на самите жени за това дали те са готови да станат сами майки. Значи тук ние не можем да избегнем момента на самооценка. Питайки за факторите, ние получаваме отговор, ние сами трябва да си преценим дали ставаме в този момент за майки. Какво имат предвид? Очевидно, представата за добра майка е свързана с оценката и за финансова обезпеченост, защото отговора, че финансите обуславят решението за ставане на добра майка, важи за жени, които нямат постоянна работа, и жени, които имат сравнително ниски доходи и които посочват, че живеят трудно. 1/3 от анкетираните са на мнение, че решението им да имат дете никак не е безотносително спрямо собственият им здравословен статус в момента.
Това е позиция предимно на високообразованите жени и на жените в горната възрастова група на нашето изследване между 36 и 43 години. Очевидно, че здравният им статус, здравното им състояние ги вълнува и леко закъснялата бременност се измерва и през призмата на самооценката, как това ще ми се отрази на здравето. Какви са възможните притеснения на българките, свързани с забременяване и раждане? Също много важна тема, намираща място във всички международни изследвания. На първо място, 47% от българските жени се опасяват от финансовата нестабилност и зависимост, която могат да придобият, ако родят дете в настоящия момент. Това са страхове на най-младите жени, на студентките, на живеещите с много трудности и наетите на временна работа. Това, че ще станат зависими и финансово няма да могат да се справят. На второ място, 36% от жените твърдят, че в емоционален план и те и партньорът им не са подготвени да имат дете. Все пак това е процента, в който жените си признават, че нито те се чувстват достатъчно зрели, нито техните партньори. Но немалко случаи има в реалността, които няма как да измерим, защото това означава да влезем много надълбоко и да проведем разговор тип психоаналитичен, когато млади момичета се оплакват в процеса на изследване на нашите анкетьори, че те мислят за дете и техният биологичен часовник е събуден, но техните партньори са далеч от подобна идея. Вие може би сте наясно с този проблем също така. На трето място, като притеснение свързано с забременяване и раждане, 35% от жените казват, че се опасяват, че при евентуално раждане на дете в момента би могла да пострада работата им и кариерното им развитие. Тук моля да бъдем правилно разбрани. В момент, в който безработицата е толкова висока, в момент, в който заемането на добра позиция е почти равносилно на кариера, защото това не са миналите времена, когато всички следяхме следяхме с носталгия стъпките. Тук съм първа степен научен сътрудник, тук ставам доцент. Сега приоритетите са съвсем различни на младите хора. Да имат работа на първо място и тази работа да е добра. Кариерно развитие, според част от младите жени, е да имат добра работа само по себе си. Тоест, опасността от безработица, от изпадане, особено в големите градове, се усеща много силно в тези отговори и не искаме да крием този проблем. Както ви казах, тези страхове от оставане без работа, без кариера са най-силни сред жените от столицата. Като цяло обаче искам да уточня, че това твърдение, че могат да пострада работата и кариерата, се споделя от две групи жени. Едните са млади, все още учат и нямат никаква финансова стабилност и цяло зависят от парите на родители и на който там им помага. А другите обаче имат вече професионална биография, т.е. работили са, имат стаж, натрупили са няколко години и за тях откъсването от работа би представлявало един кариерен проблем. Винаги давам примера с адвокатите, които току-що са взели адвокатския изпит, току-що са на адвокатска практика първите 3 години и най-много запитвания имаме от тях какво да правим. Бихме се лишили от професия, ако прекъснем точно така, точно сега, в този момент. Силно впечатление прави самооценката на жените за възможността им да забременеят. Близо 80% от всички интервюирани дами мислят, че нямат медицински проблем да забременеят. Повтарям, мислят. Ние не сме изследвали картони, не сме правили нищо, което е свързано с реални медицински показатели. Ние сме попитали, мислите ли, че имате медицински проблем да забременеете в настоящия момент? И да, отговорът е не, нямам. Това твърдят 80%. 18% от жените казват, че не знаят да има такива причини, поради които не са забременели до сега. А 3% от младите жени, които интервюрахме, са категорични, че не могат да имат деца поради медицински причини и те са информирани за тези причини. Каква е базисната информираност на жените относно забременяването? Според 30% от участвалите в изследването, най-голям шанс да забременеят имат жените, които са на 25 години. Тук има натрупвания по възрасти, аз ви ги съобщавам. Най-голям е делът на жените у нас, които смятат, че може да се забременее на 25 години, 30% или 1/3 близо от жените дават този отговор. 3/4, т.е. това е 1/3, другите 3/4,
посочват като удачни за забременяване различни възрасти до 26 години. Т.е. могат да посочат и 18 и 19, общо сме ги сумирали. Най-ниската възраст за забременяване, посочена в изследването, разбира се като екстремална, като изключение, тя няма натрупвания в процентни дялове, е 14 години. Нали знаете, че сме били при всякакви хора, няма как, национално е изследването. А най-високата посочена в нашето изследване е 40 години. Тук поставям въпроса пред специалистите, които да тълкуват илюзиите, видимостите, защото това не мога аз като социолог да направя пряка връзка, но е очевидно, че има нужда от тълкуване. Зададохме въпроса: знаете ли след каква възраст на жената яйцеклетките и започват рязко да намаляват като брой и качеството им се влошава при това? Най-разпространеният отговор е на 40 години се случва всичко това, за което ни питате. Това е мнението на 24% от интервюираните. Повече от половината от отговорилите са на мнение, че измененията в броя и качеството на яйцеклетките започват след 35 годишна възраст. 55% посочват различни възрасти между 36 и 55 години. Нали чувате за какви години говоря? 36 и 55. Най-ниската възраст, която е посочена, е 25, а най-високата 55. Отново бих казала, че това трябва да се тълкува от специалисти. Всяка четвърта жена не знае след каква възраст намалява броят на яйцеклетките и се влошава качеството им. И това са жени със средно и висше. Не смея да коментирам и да мисля какво става в ниските образователни нива. На въпроса, ако една жена има цикъл, това гарантира ли, че тя може да забремене? Един от традиционните въпроси, който се задава във всички страни. Какво получихме ние? 2/3 от интервюираните жени отговарят отрицателно. Не и гарантира. Това е отговорът им. Наличието на месечен цикъл е гаранция за забременяване според 22% от жените. 12% от респондентите признават, че не са информирани по въпроса. Неинформираност регистрираме сред младите жени на възраст между 18 и 23, както и сред онези жени, които упражняват към момента на изследването ниско квалифициран труд. Ако се окаже, че не могат да забременеят, 58% от жените, участвали в допитването, твърдят, че биха опитали с инвитро оплождане. Други 14% казват, че биха направили действия в посока да си осиновят дете, а 4% ни заявяват, че ако не могат да забременеят, ще си продължат живота без да мислят за деца изобщо. Сред жените, които все още нямат деца, картината е малко по-различна и затова се считам за длъжна да ви приведа и цифрите. Сред жените, които нямат деца, 55% биха опитали да забременеят с оплождане инвитро, 14% биха осиновили дете, а 7% биха продължили живота си без да мислят за деца. Сравнението на данните между имащите и нямащи деца показва отлика единствено в резултата по отношение на нагласата жените да живеят без деца. Тя е по-разпространена сред жените, които все още нямат деца. Какви са нагласите спрямо възможността да се замразяват яйцеклетки, нагласите на българките? 86% от анкетираните жени твърдят, че вече знаят, чували са за възможността да се замразяват яйцеклетки у нас. 14% не са чували, не знаят и отговарят по този начин. Не съм информиран. Жените от столицата, интервюираните с висше образование, жените с деца, по-често твърдят от останалите, че са наясно с възможността да се замразяват яйцеклетки от нас. Категорично установяваме зависимост с нарастване на възрастта на участвалите в изследването жени. Расте и тяхната информираност по въпроса. Вероятно, те се интересуват и по-активно, когато нямат деца и са в напреднала възраст. Неинформирани регистрираме по-често сред жените със средно образование, сред живеещите извън столицата или в провинцията и сред най-младите на възраст до 23 години. Жените без деца по-често от останалите не знаят, че е възможно да се замразяват яйцеклетки. Отговорите на този въпрос подсказват на всички нас, че информираността е плод и на интереса на жените към темата, който расте с напредване на възрастта и при по-високи образователни степени на жените нива. 57% споделят мнението, че замразяването на яйцеклетки дава възможност да се отложи майчинството във времето и жените да забременеят в подходящ за тях момент.
Така мислят по-често от останалите жените с висше образование, както и онези, които декларират висок професионален статус и вече налично кариерно развитие, че могат да отложат чрез замразяване на яйцеклетки. 28% от българките нямат изградено мнение по въпроса. 48%, почти половината от участвалите в нашето изследване, гледат на замразяването на яйцеклетки у нас като на вече утвърдена технология. На подобно мнение по-често от останалите са отново жените със стандарт около и над средния, тия, които се интересуват, защото имат възможност, вероятно, да си позволят подобен избор. Жените в по-горните възрастови групи, когато казах, часовникът биологичния неумолимо отброява последни минути. Почти толкова обаче са жените, които 45%, цели 45%, които декларират, че не са запознати с технологията замразяване на яйцеклетки и отказват да заемат позиция по въпроса. Значи 48 познават какво се случва, когато става дума за замразяване на яйцеклетка, знаят, имат информация или поне така твърдят. Всичката ни информация е на база преценка, самооценка. Тук няма някакви обективни фактори. И 45% твърдят, че не знаят и не познават технологията. Негативните нагласи към замразяване на яйцеклетките са много по-малки в сравнение с непознаването на проблематиката. Страховете и притесненията и подозренията са много по-малък дял в сравнение с непознаването и липсата на мнение и нежеланието да коментират пред нас, защото просто не знаят за какво става дума. И така, макар и малки притесненията на хората, сме длъжни да ви запознаем с тях. На първо място, има едно допускане, че става дума за експериментална технология, когато става дума за замразяване на яйцеклетки, за която още не е доказано, че работи. Това ни казват прав текст 14% от участвалите в изследването жени, като прави впечатление, че жените от столицата по-често от останалите са скептични. Значително по-голям е делът на интервюираните, които заявяват, че не са информирани за това дали технологията е експериментална или пък е доказано ефективна. Казах ви, ако 14% са подозрителни, 40% не знаят за какво става дума. На второ място, какво е второто подозрение? Има допускане, че тази технология е приложима само при по-възрастните жени. Това се споделя от 13% от всички анкетирани. Най-често така мислят именно по-възрастните жени, че това е нещо специално за тях въведено, които са участвали в нашето изследване. 1/3 от всички интервюирани отново обаче, значи 13% смятат, че само възрастните жени могат да се възползват, а 37% смятат, че не могат да ни отговорят на въпроса имат ли притеснения, защото не познават ситуацията и нямат информация. Неяснотите относно технологията за замразяване на яйцеклетки са най-големи, що се отнася до това дали технологията е утвърдена у нас и дали има вече успешни опити в самата ни в България. 45% от жените споделят, че не знаят нищо по въпроса. Нито дали е утвърдена технологията, нито дали има някакви международни стандарти, нито у нас дали се извършват успешни опити в тази посока. Не опити, а успешни практики. Извинявам се за думата опити. Все още на българките съвършено не им е ясно дали и тази технология гарантира 100% успеваемост. Изобщо темата за успеваемостта е най-гъстата гора в цялата история. Въобще не стигаме до там, защото те е подозрителни към това за кого се отнася, дали го има, значи темата за успеваемостта вероятно е въпрос на следваща крачка в изследване. Високият дял на интервюираните, които не се чувстват достатъчно добре осведомени по всички основни въпроси, свързани с замразяване на яйцеклетки, показва, че доверието към тази технология зависи от информираността за българските практики в тази сфера. Повярвайте ми, хората поглеждат с добро око на съществуваща по принцип възможност в Европа и в света, но те се интересуват изключително прагматично, защото това е страшно важен проблем за българските жени. От това, достъпно ли е това за тях и дава ли някаква гаранция за успех? Нашите препоръки като социолози са, че е нужна кампания, която трябва да бъде съпътствана от много сериозно и много отговорно медийно внимание към темата, а също така и от полагащото се внимание от държавните институции. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на Лидия. Сега, за да представим медицинската гледна точка по въпроса, давам думата на доктор Георги Стаменов. Благодаря. Сега, готвих се сериозно за това, което ще ви кажа и в две части ще протече моето експозе по отношение на това
Първата ще е малко по-минорна и малко по-тъжна, а втората ще е малко по-приповдигната. Защо тъжна? Защото снощи от последните 10 жени, които прегледах в графика ми, бяха 7 за донорски програми. Те нямат шанс по никакъв начин да имат собствени яйцеклетки. Изчерпан яйчников резерв, късната възраст, на която се тръгва за забременяване, понякога се оказват абсолютно непреодолима пречка, освен да се прибегне до донорска програма, или жените се оказват в един капан, в който те не са предполагали, че могат да влезнат. И това не става само просто с изследване или с развитието на някои заболявания. Много примерно от автоимунните заболявания, например проблеми с щитовидната жлеза, могат да увредят незнайно за колко време, но сравнително бързо яйчниците на жената, и след това практически тя се окаже, че трябва да се прибегне до донорски процедури. Освен това, факт е и също, че това, което се наблюдава в последните години, работейки с фонда за инвитро и с инвитро пациентите, е, че възрастта на пациентите, които са за инвитро, средната възраст нараства, и ако преди една година е била 35 години или преди 2 години, сега е вече към средната възраст е 38. Тоест ние работиме с жени в все по-напреднала възраст и съответно с все по-малки шансове за успех. Защо е така? Първо, защото тези, които бяха на по-ранна възраст, забременяха бързо и лесно. И второ, защото още има един много голям процент от хората, които не са намерили своя партньор, не са намерили своя мотив да забременеят, докато са в хубавите репродуктивни години на своя живот. Къде е истината? Истината е, че след 35 години започва рязко влошаване на качеството на яйцеклетките, но то е сравнително, върви като плато до към 40-та година, след което всяка жена от 40-та година до 45-та си година губи по 20% от фертилния си потенциал от предишната година. Не изобщо от потенциала, а от това, което е останало от него от предишната година. Тоест, около 45-та година шанса за забременяване с собствена яйцеклетка е практически 0. Факт е и също, че в последните 5 години няма съобщен случай, който да е над 45 години забременява със собствени яйцеклетки. Факт е, че 99% от яйцеклетките, произвеждани от една жена на 45 години, са с генетични дефекти. Тоест, от 100 извадени яйцеклетки, ако си представите инвитро, 99 ще бъдат абсолютно негодни да дадат начало на живот. Не на малформация, а изобщо на живот. Процента след 40 години на спонтанните аборти рязко скача. Когато се достигне до 44 години, този процент на спонтанните аборти е вече 80%. Тоест, ти имаш един много малък процент бременности, от които 80% ще завършат с ранен спонтанен аборт. Затова за мен замразяването на яйцеклетки се превърна в кауза и в философия. Искам да кажа, преминавайки към втората част на моето експозе, че пълна дивотия и глупост е това да се твърди, че каузата на замразяването на яйцеклетки е замрази яйцеклетки, за да работиш сега, а не да забременяваш. Аз се занимавам с жени, които искат да забременеят, и с жени, които по принцип имат проблеми с забременяването, но ще ви кажа нещо. Няма по-голяма сила от тази, когато една жена реши да забременее. Да спреш една жена да не забременее, няма мотив, който да я спре. Това е все едно да застанеш с голи ръце да спреш и излиташ Боинг 737. Няма как да стане това. И затова замразяването на яйцеклетки за мен се превърна в една много интересна философия. Ако се върнем към 60-70 години на нашия век,
Тогава започнаха фармацевтичните фирми да налагат контрацепцията. И казаха, имаш свободата да забременееш, когато си искаш. Забременяването на яйцеклетките не е свобода да забременееш, когато си искаш. А това е едно обещание, че можеш да бъдеш бременна в подходящия момент. Когато не правиш компромиси и когато станеш на 40 години започваш в трескано търсене на партньор или направиш някакъв грандиозен компромис само и само защото трябва да станеш майка. Това е едно обещание, че такова нещо няма да се случи. Една подадена ръка към жените, че те могат и имат достатъчно време да изберат своя партньор и своя бащата на своите деца. От друга страна, знаете, стара мечта има толкова романи написани, за да се пътува във времето. Знаете от Хърбърт Уелс, колко фантастични романи, всеки иска да пътува във времето и да връща времето назад, покрай доктор Фауст и всички останали. Всъщност обаче е, че замразяването на яйцеклетки като философия е спиране на времето, спиране на часовника. И ще ви кажа защо. Правейки инвитро и изобщо забременявайки с жени, които са около 40 и над 40 години, ние поддържаме огромен контингент от апаратура и специалисти, които след това се грижат за тези бременности. Защо? Защото ти трябва да се бориш с спонтанните аборти, трябва да се бориш с синдрома на Даун, трябва да се бориш с различни малформации, различни синдроми, които се появяват от генетично негодни яйцеклетки. Т.е. работиш с лош материал, трябва да си на щрек, че може да се получи нещо не както трябва. Замразяването на яйцеклетки е нещо, което, ако е направено до 35-та година или малко след това, запазва процентите си на успех такива, каквито са, когато жената е била на толкова. Тоест, това е реален възможност, работейки тази технология, да намали броя на вродените малформации, да намали броя на дауните, да намали драстично броя на абортите. Сега, една фраза, която прочетох вчера и която също много ми хареса, е, че не многото работа ни убива, а ни убива стреса, свързан с тая работа. Огромният стрес, на който сме положени. Затова аз ви казвам и това, че всъщност, ако се замръзят яйцеклетки, когато човек е по-малко стресиран, т.е. в моментите, в които ние сме щастливи, ако замразим едни щастливи яйцеклетки, ще се родят едни щастливи бебета. Това, което мога да ви кажа е, че в процентите на успех в момента в нашата клиника има около 1200 яйцеклетки замразени. Размразявали сме, работиме 3 години над този проблем и ние много сериозно се готвиме за него, а самия проект Майка на време ние го стартирахме преди 6 месеца, защото имаме и смятаме, че има огромна нужда от разяснителна кампания сред жените, да знаят, че това е опция и че те могат да го направят. Освен това ще ви кажа, че не навсякъде и не всеки може да прави такова нещо. В нашата клиника замразяването на яйцеклетки е по-сериозна експертиза, отколкото правенето на инвитро процедурата. При нас само главните ембриози, 3 човека, които са обучавани в чужбина и то дълго време, имат право да го правят. Защото това ние съзнаваме отговорността и самата експертиза, самата технология е доста по-сложна. Освен това, което искам да ви кажа е, че тези яйцеклетки трябва да бъдат съхранявани много надлежно, с голяма степен сигурност и да се грижат отделно криобиолози за тях. Затова и проектът е свързан с тъкана банка биорегенерация, защото това ще даде години наред съхраняване при съответните условия, с съответните степени на сигурност. Тези яйцеклетки не могат да бъдат съхранявани навсякъде или в дюарови съдове, или в нещо, което се долива на ръка. Имаме десетки родени бебета от замразяване на яйцеклетки и ще продължим да работим по темата. Така че мисля, че философията на проекта е много оригинална, много истинска и много човешка.
не е свързано с правенето на кариери, а с правенето на това жените да имат свободата да намерят своя партньор. Накрая, нещо извън темата, което искам да ви кажа. Днес, дали случайно или не, това моля ви да не го записвате, казвам ви го чисто по-човешки, защото ме вълнува много този въпрос. Се навършва 1 година от едно прегазано дете от Пауло на Краси Иван. Страхувам се, че ние много бързо забравяме всичко, което ни се случва в живота. Ние отминаваме нещо и всичко от това забързано ежедневни остават само няколко седмици в главите ни. Аз съм ангажиран пряко към този случай, просто защото това дете съм го държал като частица живота в ръцете си, когато е бил ембрион. И затова просто искам да ви припомня само това, да ви кажа, че на Краси Иван, че не сме забравили и че не са сами. И продължаваме нататък с замразените яйцеклетки. Благодаря ви. Благодаря. До мен сега е Лора Велкова, председател на фондация Майка на време и една борбена майка. Давам думата на Лора. Добре дошли на всички. Казвам се Лора Велкова и съм председател на фондация Майка на време. Тъй като аз подкрепям майчинството, бих искала да бъда кратка и така накратко да кажа моята история. Самата аз се борех 11 години за да стана майка и целият ми път, който изминах, и разбира се, до мен беше доктор Стаменов с негова подкрепа и с неговия екип, благодарение на него. Последствие на мен ми беше открито заболяване ендометриоза, така в скоби ще вмъкна, това е вид киста на яйчниците, но може да се развие в таза на жената на всяко едно място в самия таз. След като беше отстранена тази киста, функцията на яйчниците ми беше нарушена и оттам насетне яйцеклетките, които аз самата отделях всеки месец, вече бяха с недобро качество и не всеки месец бяха качествени и не всеки месец аз отделях яйцеклетки. Тъй като не позволяваше, както при някои инвитро процедури с стимулация, да се подходи към мен, поради самото лапароскопско отстраняване на тези кисти и въобще функция на моите яйчници, трябваше всеки месец с доктор Стаменов да ми се прави пункция на естествен цикъл, т.е. без лекарства, за да може да съхраняваме яйцеклетки. В моя случай, тъй като аз имах партньор до себе си, това позволяваше директно да замразим ембриони. И така, буквално в пълния смисъл на думата, ние събирахме всеки месец, разбира се, ако имаше хубава яйцеклетка, замразявахме ембрион и след време, когато имахме нужните ембриончета, пристъпихме към трансфер, вследствие на което в днешна дата аз се радвам на моя син, който е на 1 година и 5 месеца, ще навърши. И в този аспект затова подкрепям майчинството с цялото си сърце и стоя за тази фондация, защото моя апел към повечето жени, към всички жени, т.е. нека да не отлагат майчинството във времето или в някакъв по-късен етап от живота си, тъй като това понякога би им изиграло лоша шега. Да, разбира се, в днешно време живота на днешната жена е адски забързан и динамичен и разбира се, всяка една има своите приоритети, било то за гонейки кариера или някакви други лични неща. Отлага майчинството в по-късна възраст, при което само ще вметна, че след 30 години наистина, за съжаление, качеството на яйцеклетките, изобщо репродуктивността се нарушава, за голямо съжаление. И моя апел към тези дами, за тези, които имат партньор постоянен до себе си, нека да не го отлагат майчинството, а да пристъпят към тази крачка да имат дете. А към тези дами, които наистина поради едни или други причини, поради
дори медицински причини или дори и кариера, нека да подходят по-сериозно към себе си, като се поинтересуват малко повече за своя фертилитет, биха могли да се обърнат към някой специалист по репродуктивно здраве, за да си пуснат най-елементарни изследвания, да разберат изобщо какъв яйчников резерв имат и оттам те сами да преценят всяка една за себе си как биха подходили за в бъдеще към себе си. Дали биха искали да си запазят фертилитета, замързявайки яйцеклетка. И от тук само ще вметна в скоби, че хубавото от цялата работа е, че тази яйцеклетка остава на тази възраст, на която е замързена от самата жена. Това е нещото, което бих искала така като по-сериозно обращение към дамите. Благодаря ви. И може би на финал давам думата на Мария Шишкова. Една различна гледна точка на специалиста, човешки ресурси. Заповядайте. Може би се чудите какво прави тук представител на бизнес. Това не е ли една прекалено лична тема, която не бива да се обсъжда в бизнес среда? Ами не е прекалено лична тема. За добрите работодатели това е тема, която е пряко свързана с удовлетвореността на най-ценното, с което те работят. Най-ценното това са техните хора. И в България знаем, че процента на работещите жени спрямо мъжете в компаниите е много солиден. Ние допринасяме горе-долу толкова, колкото и мъжете, за разлика от други икономики. Като член на управителния съвет на Българския форум на бизнес лидерите, с радост мога да ви кажа, че нашата визия е да работим за това България да бъде добро място за работа и за живот. Тоест ние слагаме двете части, работата и живота, на една плоскост, защото те са там, те са на една плоскост. Като представител на консултантската сфера в човешки ресурси, от 20 години правим изследвания за възнагражденията и различните начини за мотивация във водещи компании у нас. И това, което виждаме е, че противно на всеобщата нагласа, у нас има много добри работодатели. Ние изследваме над 120, над 150 понякога компании. Виждаме, че в България има вече солиден и нарастващ, по-точно процент, не толкова солиден, може би, колкото би ни се искало, но нарастващ процент работодатели, които дават на своите служители възможността да се ползват или от гъвкави придобивки, или от допълнителни придобивки, които биха могли да увеличат тяхното качество на живот. А качеството на живота не е свързано само и единствено с финансовите средства, които получаваш. Затова за тези работодатели, за отговорните работодатели, да имат възможност да кажат на дамите в своите екипи: скъпи дами, за нас е също толкова важно вие да живеете добре и спокойно, колкото и за вас, е неоценимо. Има цели сектори, в които борбата да привлечеш жени е огромна. Сред тях са информационни технологии, а вие знаете, че там нивото на средното възнаграждение надхвърля многократно нивото на възнаграждението, на средното възнаграждение в страната. Сред тях са телекомуникациите. Скоро сред тях ще станат и производствата. Всъщност в България има нарастващи бизнеси. Те са високоинтелектуални, те са с висока добавена стойност. Сигурно знаете, че процента на жените, които завършват висше образование, е по-голям от процента на мъжете. Преди малко чухме от статистическото изследване, че дамите с висше образование всъщност са много по-склонни да изчакат с майчинството, защото техният живот е интересен, пълноценен в определена възраст и те искат да се реализират. И затова е от особено значение да знаем, че компаниите
могат да помогнат, първо като информират жените в компаниите, а всъщност и мъжете, защото в крайна сметка родителството не е само майчинство, родителството е и бащинство. И е също толкова важно и за мъжете да знаят, че тази възможност съществува в България. И така да се даде свобода за избор, да се увеличи шанса, когато моментът дойде и това решение се вземе, да подкрепят, може би, даже финансово едно такова начинание, ако не изцяло, то поне частично, и по този начин да се отличат. Затова искрено се надяваме и вярваме, че заедно ще образоваме обществото си. Знаете, че образованото общество е много по-мъдро и то прави информирани избори. И така ще дадем пример на много компании и на много млади жени и жени на различни възрасти у нас да живеят качествено в България. Благодаря ви. Благодаря ви. Имате възможност да зададете своите въпроси към нашите представители. Може ли да попитам нещо? Десислава Пева, БТА. Доктор Стаменов, средно каква е цената на извличането на яйцеклетка, замразяването и за какъв период може да бъде замразена? И ако тези яйцеклетки са извлечени от жената на нейната 25 годишна възраст, 100% ли е гаранцията, че ако се върнат за износване на 40 годишната й възраст, се избягва синдром на Даун или други малформации и износването им нормално? Отзад напред няма нищо 100% свързано в медицината, но шансът ще е толкова, колкото е на 25 годишна жена да има синдром на Даун. Второ, за цената. Това е хубав въпрос, аз не се задълбах в експозето си, но ще ви кажа следните неща. Тук е важна възрастта, на която се замразяват и броя на яйцеклетки, които се замразяват. Тоест, ако до 35 години се замразяват яйцеклетки, примерно те бъдат 10-12, са напълно достатъчни, се гарантира около 60-70% успех на процедурата. Ако това става около 40-та година, между 35 и 40 години, този брой на яйцеклетки трябва да бъде около 20. И това са, аз говоря с статистика, която е в световния опит, за да гарантира едно около 50% шанс за забременяване на жените, които са замразили тези яйцеклетки. Цената според това, колко яйцеклетки си замразила и как си ги добил, това е и според способността на резерва ти, зависи колко пъти дали тази процедура трябва да бъде повтаряна или ще бъде само еднократен акт. По наши разчети с лекарствата, които са, и когато бъде направена и се съберат достатъчно брой яйцеклетки, тя ще бъде около 5000 лева със съхраняване за 5 години на тези яйцеклетки. Когато не се прави компромис с лекарства, когато не се прави компромис с замразяването, с степента на сигурност и всичко останало. Не са реални цифрите, които се цитират за компании извън България, които са го направили, защото там просто имат много други разходи, свързани, ако щете, дори с адвокати и с всякакви други неща. Но това е реалната цена, без да се направят компромиси, и бройката е много важна. Бройката, и затова експертизата започва не с замразяването на яйцеклетките и с изваждането им, с това, когато жената влезе в кабинета. Защото има жени, които просто вече е късно да замразят яйцеклетки. И това е работа на лекаря да го каже. Затова и ние създаваме специален кабинет за това, който ще консултира именно тези жени, които имат желание да го направят. Другото, което исках да кажа, е също, че не е необходимо на всяка цена жената да няма деца, за да забременее, за да замрази яйцеклетки. Аз ще ви кажа, че при мен има случаи на много жени, които идват за второ дете и се оказва, че просто яйчниците на тези жени не работят.
тогава те остават пред една дилема, която аз трябва да им кажа. Казвам, ако искате второ дете, трябва да прибегнете за донорска яйцеклетка или просто да се откажете. Те казват, да, ако това беше първото ми дете, аз нямаше да се усъмна изобщо в идеята за донорска яйцеклетка. Ама аз имам едно дете, защо трябва да направя? Казвам, просто защото вече нямаш яйцеклетки. Просто защото яйчникът ти вече не произвежда такива. Така че тази информираност трябва да бъде наясно с хората. Те трябва да потърсят мнението на специалисти, които наистина го разбират от това нещо и да получат съответния съвет. Не да замразяват на всяка цена, а да знаят, че могат да го направят в съответствие с плановете си за бъдещето. Казвам се Десислава Пътева, вестник новинар. Исках да попитам дали имате данни за това, дали евентуално на жените, които сте изследвани, е бил зададен въпрос. Колко от работодателите им на интервю за работа ги питат кога смятате да имате деца, дали планирате скоро да имате деца, защото това е много сериозен фактор, според мен, да отлагат жените. Ако въпросът е към мен, отговора ми е не, нямаме такъв въпрос. Косвено много опипвахме, това беше първа стъпка към изследване по такава тема и по-скоро косвено набрахме информацията чрез въпроса: смятате ли, че вашата бременност би застрашила работата и кариерата ви? Факта, че съществува немалък процент, които отговарят утвърдително, определено е свързано и с такъв модел на поведение в учреждението или институцията, в която работят, но пряк въпрос не сме задавали. Заповядайте. Доктор Стаменов, като специалист акушер, гинеколог, дали бихте коментирали тези методи, при които почина бебето в ТТВ, висок форцепс и Кристелер, действително са отречени? Вижте, не искам да коментирам това, просто защото мисля, че не е коректно да навлизам в тази тема. Но да, това, което ще ви кажа, е, че високия форцепс по принцип е нещо, което не е отречено, но се смята за отживяло изкуство. Не всеки е могъл да го слага. Това е факт. Но не мога да коментирам изобщо. Аз отдавна не раждам бебета, да ви кажа искрено. Аз съм на по-първата линия, кога опитвам се да ги създавам. Да. Други въпроси? Ако нямате... Да ви попитам. Преди време се появи една идея за законодателна промяна, законодателна уредба за това колко ембриона да бъдат имплантирани в майката. Дали да бъдат максимално 2, дали да бъде 1, дори инвитро. Какво е вашето мнение по въпроса? Въпросът е явно отправен към мен. Много... Ако ми бяхте задали този въпрос преди 2 години, щях да съм на абсолютно едно мнение, че едва ли не това е някакво ограничаване на свободите и на всичко останало. Но сега с зрелостта, която имам и с работата, която работя, ще ви кажа, че все пак може би трябва да има някаква инициатива по въпроса и то всъщност реално има в наредбата, която ние имаме ограничения за вкарването на броя на ембрионите и те трябва да бъдат. И това, което също искам да ви кажа е, че трябва много прецизно да бъде решено от ако няма законодателна инициатива от акушер-гинеколога, който извършва процедурата, колко ембриона да върне. Това трябва да бъде съвместна експертиза с биолога и с конкретиката на жената. Само че такава експертиза не всеки път и не всеки е способен да направи. Нещо повече, по някой път в желанието си да получиш бременност, вкарваш повече ембриони, за да го направиш. Сега вече, когато съм на тези години, когато съм видял толкова много и съм работил толкова, ще ви кажа, че за мен изобщо не е самоцел бременността. За мен е самоцел раждането. Раждането на здраво и нормално бебе. Затова това е различен момент и когато има законодателни инициативи за ограничаване броя на ембрионите, те са за да потиснат щенията не само на екипа, който прави инвитрото, но за да потиснат щенията на жените, защото вие не знаете, че
колко тежки са по някой път преговорите, когато жената дойде и каже, вече имам толкова много процедури, искам да ми върнеш 4 ембриона. И аз казвам, не, нямам правото да го направя, защото не мога да те гледам в очите, когато дойдеш с триподна бременност. И тя казва, кой ти забранява? Аз казвам, никой. Съвестта ми в момента ми забранява да го направя. Така че въпросът е, трябва да има, но не може да бъде казано, че на всеки ще се връщате по един ембрион, защото една жена, която има 5 процедури неуспешни, на която всеки път е връщана по един ембрион и която е вече на 40 години, такова нещо не може да бъде. Това значи, че обричаш процедурата на успех. А обратното, когато е под 35 години и тя иска 3 ембриона, трябва да намериш начин да й кажеш, че това не става. Така че, да, трябва да има, но тя трябва да е много прецизно написана тази подредба. Не може да се отсече еднозначно. Благодаря ви. Вече трябва да приключваме. Въпросите тръгнаха в друга посока. Ние сме на разположение на всеки от вас, който иска да отговорим допълнително. Заповядайте в болница Надежда.